Господин Лорер стои с гръб към трибуната, не се е обърнал нито за секунда към вас, за да чуя как представихте законопроекта, за да чуя изказването на вашата колежка. Цялата група на ПП-ДБ ги няма нито един. Госпожа Йорданова, която е барда на конституционната реформа и проблемите свързани с законодателството, не е обърнала никакво внимание на това, което се говори. Истината е само една. Продължаваме Промяната, Демократична България и ГЕРБ не ги интересува гласа на българския народ и никога не ги интересува до тогава, до когато ги изберат в Народното събрание или в изпълнителната власт, после забравят за този народ и затова ще бъдат наказани от този народ при следващите избори, които ще бъдат съвсем скоро. Аз помолих операторите да снимат господин Лорер. Той половин час стои с гръб към трибуната, когато говорим за провеждане на национални референдуми, за допитване до народа и може би най-важният въпрос, който от този дневен ред, който днеска виждам, е поставен на темата по същество. Господин Василев, аз не знам, поред мен това, което визирахте за господин Лорер, аз оставам с впечатление и си мисля, че него го интересува един друг народ, неговия народ, не българския, и по-скоро един друг парламент. Може би го интересува повече какво се случва в Кнесета, не го интересува какво се случва в българския парламент. В крайна сметка, всеки си има приоритети, явно и той си има неговите приоритети. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Василев, по-скоро неуважаеми господин Василев, нормално е, когато вие се изказвате от трибуната, не само господин Лорер, ами всички да са обърнали гръб на най-големия предател в залата, така че аз мисля, че абсолютно естествено е господин Василев даже да излязат хората, защото вашите изказвания са абсолютно безмислени и освен да кажете някой лъжа от трибуната, нищо друго не може да се случи. Така че неуважението на колегите към вас, господин Василев, е абсолютно естествено спрямо историята на вашите многократни предателства. Очаква се всички да ви обърнат гръб, не само ние. Всички ще ви обърнат гръб и вие ще го видите, независимо, че се направихте жалки опит да се кандидатирате за кмет. Господин Митев, изпросихте си забележка. Считам, че е умишлено. Заповядайте, господин Василев, за дуплика. Благодаря, господин председател. Господин Ганев, прав сте. Моите наблюдения са, че господин Лорер никога не го интересува българския народ и той по някаква друга причина участва в политиката, но не е свързана с добруването на българския народ. Това го виждат всички български граждани. Между другото, той мисля, че много отдавна е ясно на тях за какво става въпрос. Дори не искам да го коментирам. Сега за Искрен Митев. Аз знам, че съм изпратил официално писмо до госпожа Цветослава Гълъбова в Курило, за да видим дали има свободни бройки по здравна пътека и той да бъде лекуван. Но огромното му желание да бъде засегнат и обиден и те го пускат, защото знаят, че той е наказателно неотговорен, поради това, че е невменяем. Те го пускат напред. Той трябва да бъде поставен под запрещение и ние трябва да помислим дали е възможно да измислим един механизъм, в който Народното събрание да гласува изменения в закона и да поставим под запрещение във връзка с безумни, обидни изказвания на хора, които наистина не заслужават коментар. Принудително лечение, тук чувам, че трябва да му се налага. Той е звезда в TikTok, предимно отрицателна звезда. Смеят му се всички на изказванията и показва как не трябва да се държи един народен представител с обиди, квалификации. Трудно му върви мисълта, но предвид лечението, което ще му наложим, предполагам, това ще се подобри. Благодаря. Благодаря ви, господин Василев.